Твоя ден се завръща след рекламите. Сега е време за малко архитектура и малко строителство. При мен в студиото са архитект Борислав Борисов, заместник-председател на Камерата на архитектите в България, и архитект Владимир Милков. Здравейте! Здравейте! Сега, дайте да започнем с... Ще си говорим за това как топлото време деформира или създава проблеми при стандартите на строителство от 20 век, но преди това вие днес отивате при депутатите в Народно събрание, където предстои кръгла маса за законодателни инициативи, всички партии за облекчаване на административните процедури. Какво означава това? За какво се борите? Защо ще ходите там? Ние отдавна, още април месец, направихме кръгла маса с парламентарните партии и заявихме нашите искания. Ние казахме, че повече не желаем да работим при тия условия и искаме промяна. Изложихме нашите искания, подготвихме предложение за законопроект за промяна на закона за устройство на територията. Това са тези папки, които сме ги предали на депутатите, и днес ще имаме кръгла маса с тях, да ги запознаем с нашите предложения. Като целта е, ние не само предлагаме, не само искаме, ние настояваме септември месец да влязат в парламентарните комисии, да ги обсъдим и оттам в парламентарна зала, първо-второ четене, законопроекта да бъде проект. Аз като председател на управителния съвет на Камерата на архитектите в България, заедно с професор Борисов, който води комисия нормативи, положихме страшно много усилия да изработим това предложение. То е санкционирано, прието от управителния съвет. Какво искаме? Искаме основно максимално облекчаване на инвестиционния процес, дигитализация на... Чакайте сега, какво означава облекчаване на инвестиционния процес? Да, ще ви обясня. Първото нещо, което е, за да направиш един проект, да го съгласуваш с различните инстанции, ИВН, примерно в една част от България, ВИК и така нататък, да бъде одобрен от общината, като минава през надзорна фирма, през експертен съвет, оттам строително разрешение, което се праща в съответните дирекции независим строителен контрол, които отново проверяват проекта, минават година, че и повече. Това изключително утежнява процеса. Над 130 поправки в закона за устройство на територията, които в повечето случаи са лобистки, създават възможности за корупционни практики и неимоверно много удължават... Тоест 130 са направени до момента? До момента. Толкова си изброих, които са директни поправки в закона. С заключителните параграфи и разпоредби на други закони също има... В полза на кого са тези лобистки поправки? Не ви питам за конкретни юридически лица? Не. Повечето от тези поправки целят основно увеличаване на участниците в инвестиционния процес, утежняване на одобряването на проекта, един куп прекомерно много и различни изисквания. Ние сме стигнали в момента до 14 специалности, които трябва да изработят един проект. Никога не е било това нещо. Прекалено много регулации, над 500 инстанции административни и над 2500 регулационни режими. Това всичко утежнява неимоверно процеса. Добре, ще проследим ситуация, ще проследим как минава. Само искам да добавя нещо. Ние искаме да, освен облекчаване, освен дигитализация, искаме отговорност с права и с задължения. Въвеждаме институцията главен проектант, и той е главен проектант, е от началото на строителния процес до края. Нека да не се заблуждаваме. Строително-инвестиционния процес започва с архитекта, след това е строителя и накрая завършва пак с архитекта, като през цялото време архитекта трябва да контролира процеса, трябва да има съответните права, разбира се, и съответните отговорности. Права и отговорности. Добре, точно ще проследим така. Как ще мине вашата среща. Надявам се да получите някакво чуване в очите и в ушите на народните представители. Сега обаче да минем към нашата нова тема. Архитект Борисов. Появяват се напоследък много, много често стати заради екстремните жеги, че стандарта на строителството на 20 век, не само за пътища, говорим за електрозахранване, говорим за жилищни сгради, че не издържат на новите горещи, на новата ситуация с климатичните промени. Има ли нещо такова или
медиите, както винаги успяваме малко да преувеличаваме ситуацията. Да, може би желанието да се скандализира някой път така доминира. В действителност, особено големите градове, поради голямата плътност, интензивност на застрояване и поради сложната и така много силно разклонена инфраструктура, се стига до съществени проблеми в експлоатацията. Така че въпросът е логичен. Дори има случаи, при които огледални фасади с много остъклявани така, функции на отражаване на слънчевата светлина водят до свръхнагряване на определени части, нали, в градската среда. От друга страна, вие може би много добре също сте забелязали, всеки един гражданин, особено София, забелязва, че уличното озеленяване, вместо да се така развива, подобрява, то по-скоро намалява. Особено в квартали като този, който аз живея тук в София. Може би. На разговор, да. Всички би предполагат за кой квартал, да, в си, да, носиш името си на неопределени ливади, говори. А, да, да, да. Така че чрез чисто планови професионални дейности е възможно да се подобри микроклимата, да се избегне от това свръхнагряване през лятото, а пък в София специално, тъй като котловинната форма на Софийското поле е специфична, има и през зимата едни явления, които са пък свързани с задържане на изключително така по-тежкия студен въздух. Тоест, нуждае се нашето градостройствено планиране от внимателно изследване на тези микроклиматични явления. Господин Милков, какво трябва да се промени в начина на строителство в новите условия? Знаете, че постоянно си говорим за климатични промени. Тук при нас последните няколко дни имаше климатолози, които казват, че нещата най-вероятно ще се развият по този начин в следващите години. То ще става все по-горещо в нашия умерен климатичен пояс. Ами според мен основното е да правим енергоспестяващи сгради с добра топлоизолация, които зимно време да не пропускат топлината отвътре навън и в лятно време да не допускат прегряване в сградите. Ако запазим един приличен микроклимат в самата сграда, т.е. няма да има и толкова много климатици, които лятно време да охлаждат помещенията, да духат навънка топъл въздух. Някъде бях чел, че в един град всички климатични системи лятно време спомагат за повдигане температурата с 1 до 2 градуса, което не е никак малко. Т.е. ние трябва да търсим вече нови строителни материали, добри топлоизолирани сгради и основното, което е колкото се може повече площи, зелени площи за широко обществено ползване, т.е. паркове и градини, както и добро улично озеленяване, което прави една сянка и предпазва от прегряване. За съжаление, София е изправена пред страхотни проблеми, не може да отчуждава нито за улици, няма средства общината да отчуждава за улици, за паркове и така нататък. И това е благодарение на поправката на господин Лучников, който мисля, че през 1994 година, в началото на прехода, отмени уличната тегуба, т.е. тогава, когато за провеждане на улица и така нататък могат да се иземат от имоти безвъзмездно до определена широчина. 6 метра от едната страна на улицата, 6 от другата, ако не се лъжи, зависимост от улиците. Това става безвъзмездно и то повишава всъщност, прокарвайки улица, цялата инфраструктура, повишава стойността на имота. С поправката Лушников се оказа абсолютно лобистка поправка в полза на тези, които реституираха имотите си. Им даде възможността да рекетират общината за отчуждаване на едни баснословни цени. И затова с момента сме точно на това диреджа. Уличната тегуба е въведена още от времето на царство България. Е бил справедлив закон. Господин Борисов, вие не водите ли разговори с столична община, с властите през всички тия години? Да. Очевидно имате решение на проблема. Със сигурност не сте само вие, със сигурност по-голямата част от българските архитекти получават ли някаква обратна връзка? Знаете, че всички граждани на столицата, най-вече за столицата говорим, имат проблем с липсата на зелени площи, имат проблем с прекомерното застрояване, проблеми с паркинги, гаражи и така нататък. Ами, ние водим този диалог. Аз тук бих подчертал, че Камара на архитектите в България е създадена с закон.
И по смисъла на този закон и по смисъла на целите, които са поставени пред нашата камера, професионалната организация, която обединява всички архитекти, които така проектират, занимават се с градоустройство и инвестиционно проектиране, са така добре дефинирани по повод именно на тази комуникация, за която вие говорите. За съжаление, не винаги ние сме чувани, поради което напоследък се ориентирахме с решение, разбира се, на нашия управителен съвет, да търсим по-голяма инициативност от наша страна при дефиниране вече на конкретните проблеми и дефиниране на решаването на конкретните проблеми, защото решаването на проблемите става чрез професионална намеса, а не чрез популизъм. За съжаление, прекаленото администриране, а напоследък забелязваме и прекалено много популизъм, водят по-скоро до влушаване и заостряне на проблемите, а не към тяхното решаване. Професор Милков, последни думи от вас с някакво изречение по тази тема. Може ли София да стане по-зелена и зависи ли това само от политиците? София може да стане по-зелена и според мен основно зависи от законодателство, което е в ръцете на политиците. Аз само искам да кажа, че последните две години и половина всички политици се обръщат вече към браншовите организации, към Камарата на архитекти. Мисля, че се извоювахме добър авторитет. Експертизата е при нас. Ние можем да кажем какво да се направи. Политическата воля е тяхна и се надявам, те най-после ще бъдат на висотата на своите отговорности. Много ви благодаря. На гости ни бяха архитект Борислав Борисов и архитект Владимир Милков. Говорихме си за предстоящата им среща в Народното събрание с искането за административни проблеми и за промените в климата, които влияят и на строителството, електропреносната мрежа и на зеления начин, по който живеем. Сега преместваме се към кулоарите на Народното събрание, където ни очаква депутатът от Българската социалистическа партия Георги Гьоков. Здравейте! Здравейте! Господин Гьоков, ще си говорим най-вече за бюджет с вас. Вчера беше прият окончателно бюджета на Държавното обществено осигуряване. Вие обаче не сте напълно доволни. От какво не сте доволни? Да, за бюджет ще говорим, защото бюджета може да звучи като клише, но е най-важният закон, който приема Народното събрание, защото